Защо казвам да спрете да крадете от София и по области? Защото всичко е направено така, че ние всички са израснали по правилен начин, финансово. Което означава, че се гради всяко нещо бавно, бавно с поколение. Не знам дали сте се научили на това нещо. Това е което мога да кажа технически. Защо го казвам? Не съм длъжен да се съобразявам с столичното софийско метро. Аз за себе си нося отговорност, че всичко е една простотия. Да е по-лесно. С измислени тълкования, с правосъдието, с измислени, как беше изречението, свидетели за всяко нещо, било неудобно за политиката, че бедността в политиката, в образователната система, че са бедни политиците на речник вече, по области, заедно с някои хора от бизнеса, където говорят общи приказки. Дали и вярно ли? Ами вижте, то е вярно, защото черно на бяло нищо не е свършено през последните 14 години. Не случайно трябва да разсъждавате по начин, по който вие можете. Това е мое мнение. Не сте длъжни. Но 10G мрежата, а най-доброто, спрямо 100 палките, образно се изразявам, за да може да се стопират тези рикошетъчни вълни. Това е единствения вариант. А 12G мрежата, двойна мрежа на територията на България, частно, телекомуникационни батерии, компании, и тези, които превадат сигнала, да е по-лесно, както и държавата, да се гарантира това нещо с продължението. За Европейския съюз и така нататък, и така нататък. Мога да ви кажа как е станала цялата ситуация от общи приказки, от караници, от интриги, или интригите са общи приказки. Това, което мога да кажа. Трябва да знаете, че всеки човек носи отговорност поред длъжността. Най-опасното нещо е зрителната медийна измама, не измама, тъй като има законодателство. Но ще ви кажа защо се толкова чувствителна тема наследство и така нататък. Защото много мозъци, хората, се избориха едно и също. Колкото да е фрапантно едно и също, единственият вариант, го знаете какъв. Повече хора в Бояче, в столична община и по уебсайтове, да бъдат ангажирани еднолично сами, ако желаете. Защото няма друг начин. По този начин ще имате претекст за кого да гласувате изобщо. Това е най-добрата републиканска демократична политика в България. Да е по-лесно. Да закарат помежду си политици с генералски чин с продължението, както и аз съм с генералски чин, но при мен е малко по-различно, защото е от пътната безопасност. И няма как да обяснявате, он е измислен, тя е измислена, те е измислен, аз е измислен и така. Има една разлика. Че не всички, които са били някакви за секунда, за повече и така, се работят различни длъжности. Имате го напреди това нещо. Но и тези, които са на дадените длъжности, и толкова не са направени. Защо ли? Защото като се направи нещо, трябва да се поддържа, а не да се руши. По този начин се губят средства, които не съществуват, защото трябва да бъдат договорени средствата. Това е което мога да кажа. Не случайно е казано в Европейския съюз договаряне на финансови средства за допълнителни средства с продължението. За тези 20 милиарда лева за магистралите, които изисква България за построяването, се изискат и ни 200 милиона за поддръжката, да не се допуска това нещо. Образно казано, ако бъдат одобрени за сметка на другите държави от Европейския съюз. Това, което мога да кажа. Но трябва и работна ръка, която черно на бяло да е подготвена. Това, което да кажа, реално погледното бизнес. Защото така се прави. Той е подготвен, но аз имам един принцип относно стана и правилност. Това е мое мнение. Благодаря за внимание.